Празник стоплил сърцата и душите на стотици жители и гости на мездренското село Сълна оживи малкото балканско селце. Под ритмите на българската народна музика премина поредният празник на селото. Гости на тържеството бяха кметът на общината инженер Геннадий Съпков, кметът на Сълна Росен Николов, представители на частния бизнес в околностите и радетели за запазване на българския дух. Използвам случая първо да благодаря на децата от Българския червен кръст за страхотните прояви, за доброто, което правят ежедневно. Но използвам случая, разбира се, да поздравя всички оселчани с техния празник. Честит празник, благодарности за кмета, за всички организатори, за всички участници, защото букета от настроение, което създадохте за селото, е незабравим. Положителните емоции ще топлят дълго душите и сърцата на хората от Сълна, на гостите. Още един път, честит празник и страхотно настроение! Първи на сцената в селския салон се изявиха най-малките оселчани, възпитаниците на детска градина Здравец, филиал на детска градина Звездишка в Зверино, а след тях се изявиха представителите на детски танцов състав при средно училище Свети Климент Охридски. Следваха гимнастически изпълнения от малките грации Кристина Мирославова и Кристина Лъчезарова, както и чудесното представяне на техните връстници Фабиана, Виктория и Сияна. Наситената с пъстри песни и танци програма включваше още изпълненията на детска танцова група Оселнешки ритми при Народно читалище Просвета 1929 от Оселна, дуетът Ванеса Богданова и Румен Василев, женската певческа група Оселнешки напеви, доброволците от младежката организация на Българския червен кръст Зверино и народната певица Стела Кръстева. Чегешко Програмата поставиха танцьорите от представителен танцов ансамбъл Мездра, които приканиха всички гости на тържеството да се прихванат на кръшно хоро, за което залата бе тясна. Здравейте, господин Николов, как мина мероприятието според вас? Празникът мина отлично. Искам да благодаря на всички фолклорни участници, които вземаха участие в днешния празник. Гордея с това, което показаха на сцената. Им благодаря за всичко показано и достойно представяне за фолклорния празник Ден на Оселна. Сами ли организирахте всичко или имахте благодетели? Значи, празника го организирахме с помощта на читалището, спонсори на община Мездра станаха Йордан Величков, Оранжери Зверино и Пламен Йорданов Ков,